Няма данни за това колко хиляди книги са били продадени в НДК за последните 6 дена. Самата аз обиколих щандовете многократно и си тръгнах с торби пълни с книги. И това, което забелязах тази година, е визуалното оформление на щандовете. Предлагам ви да видите този на издателство Artline. Аз съм ненормален. Това е причината да искаме книгите винаги да ни изглеждат както трябва, защото това ще ни накара хората и да ни забележат, освен всичко останало. Аз не мога да търпа нещата да не изглеждат добре. Просто не мога да го търпа. Ние понякога в някои от нашите корици влагаме толкова пари, които знаем, че дори няма да ги избием. Дори знаем, че някои книги въобще те не са за масовия вкус, но това въобще не ни спира да ги заявявам, да ги четем, да си ги издадем. Знам, че никой няма да се избие парите от тях. Но удоволствието от това да се издава нещо наистина различно и ценно, защото в един момент ще попаднем в правилния човек и той ще каже: ах, тая книга хубав. Ето така. И общо зато след тази книга издадохме продължението Свят без край. От вчера сме и с нова негова книга на пазара Опасно издателство. Поръчали сме, чакаме една хартия, тъй като ще издадеме продължението на Краха на титаните. И тъй като в България имаме един много сериозен проблем с хартиите, когато книгата е 1000 страници, щеш минаваш на една вестникарска хартия, която е отвратителна. И обаче ние като хора забелязава се, че така гледаме нещата да ни изглеждат добре. Взехме, че си поръчахме от Швеция хартия специално за тази книга. Тоест, тя разликата е, че нейният обем е по-малък и всъщност една книга от 1000 страници ще изглежда колкото тази от 600 страници. А ще е 1000 страници. И което позволява чисто книговески след това нещата да стават много по-лесно и по-евтино, а самата хартия е много напипана. Тя е малко като куприна. Still the very pleasant. Това е моята любима поредица. Те са всъщност целият този първи ред. Това са ми най-любимите неща, които издавам. Скълдъгъри и след това Патрик Нес. Най-готиното, че агента им в Лондон е един и същ човек, една дама, Мишел Каас, която е страхотна. Страхотна просто и с нея много често се виждаме. Дори във Франкфурт за последно и с Патрик Нес се запознахме. Прие поканата. Ще видим точно коя дата ще бъде. Ще дойде тук. Книгата, защото аз съм голям фен на Хари Потър. Значи това е дори по-добро. Знам, че малко така е гадно човек да се хвали, но е по-добро, защото първо има много повече хумор. Екшън е много така по... Самото действие е много по-бързо. Автора има една постоянна градация. Ние сме на пети том, шести ми е в ръцете, превода е готов. Много рядко се случва, като има голяма поредица, всичките книги всякъде следваща да е по-добро от предишна. До този момент, до 6-ти том сме безотказни. 7-ми го давам на Златка да го превежда тия дни. Ще видим там докъде ще стигнем. Книгата става както тръгва от така чисто юношеска, дори може би детско-юношеска, вече към 4-5 том директно отивам и при големите хора. Като усещане, като действие, убийство, колкото искаш, има още от първия том. Винаги това ми е било странно с английското чувство за хумор, кое е за деца, кое не е за деца, но примерно описание как някой се пръска на всичките си части, винаги ми било много странно, че става за деца, но факт. Той се води Young Adult, дори малко и към децата отивам, особено с първата част, защото тя са много по-детско сравнение по нещата, където отиват нагоре и нагоре и нагоре, тъй като в 5-та и 6-та част доста мрачно става. Да, заглавието Мрачни дни така много хубаво показва какво се случва. И рисунките на оригиналния Скълдъгъри също са страхотни. Обаче ние бяхме решили да използваме една наша художничка Галина Попряко Мачуча и тя така много успешно успя да ги направи работите. Имах предвид, че всяка една поредица се одобрява лично от автора. Няма 6-5. Той държи така много хубави юздите на тази поредица, но той е много готин човек. Пълно от качалка. Човек с черен колан по джудо. Последното, което научих за него, беше завършил курс за бодигардове. Включително как да управлява кола, да я върти като по филмите, всичко. Не, толкова готин пич, че няма на къде повече. Много сме издавали, но тъй като България е труден бизнес, ние спреме, починаме, после пак започваме. От комикси няма да спечелиме никога. Сега ще пробваме и с мангата. Наруто. Най-интересно за тези, които не са наясно. За тези, които са наясно, може да ми звуча смешно, защото те винаги претендират, че знаят повече от всеки.
Наруто е достатъчно популярно заглавие в България. 6 години ни отне да ни разрешат японците да я издадем. 6 години. Защо ли? Ами те, ако знаеш колко странни хора са това, не мога да ти опиша. Те първо всичко си пазят така, все едно е национално съкровище, което може би е правилно. Второ, те не ни признаваха за територия. Ако не беше тази криза в цял свят, още нямаше да има Наруто. Те Полша не признават за територия, които са 40 милиона или колко са, камо ли България. Обаче самите те ни се обадиха тази година за нова среща в Болония, видяхме се и в момента, в който те ни разиграваха много време и казаха, да, искаме вие да сте издателя, ти да видиш, трябваше с скоростта на светлината да им даваме какво ли не. Значи, види, така се забързаха, че не мога да ти опиша. В един момент ме ми идеше да кажа, я си гледайте работа, няма да издаваме нищо. Хубавото за Наруто е, че спазваме изцяло японския начин на издаване. Формат от дясно наляво. И другото, което е много ценно, японците държат на две неща. Първото нещо е превода да се прави от японски. Феновете тук започнаха да ни атакуват, още преди да сме издали книгата. Кой ще превежда, не знам какво си, аз имам на английски, аз имам не знам какво си, но ако намериш така познат преводач, японист, и го накараш да сравнява с английското, ще видиш как англичаните също си правили малко свободни така преводи, за да си нагласат нещата така, че да бъдат разбираеми, тъй като словореда на моменти наистина е много странен, но все пак това е толкова различна култура от всичко останало, че за мен е съвсем нормално. Другото, което е всъщност много ценното за нас, е, че ето тези неща, всичките викове, всичките звуци, ни беше разрешено да ги направим на български. Тоест, нашите дизайнери, тук няма Мона, но тя и отнема по месец и половина, трие се всичко японско като иероглиф. Прави се българското, дорисува се всичко останало. Тоест, разрешено е да пипаш на такива велики майстори по картинката, което двамата на дизайнерите толкова се воодушевяват от това нещо, тъй като не можеш всеки ден така просто да пипнеш нещо, което, нали, е... Наруто си е Наруто.